Ах! Виж, пак леко я проспа. Ела да ти кажа нещо много важно, което искам да запомниш. Колко е разстоянието от тупкането на топката до играча в професионалния тенис? До момента на удара. От тупкането до момента на удара. Какво е разстоянието? На ръка. 2 крачки. Направиш ли разстояние повече от 2 крачки, иначе си проспал топката? Разбираш ли? Тоест, там където тупка тя, ти трябва да си на 2 крачки от нея, за да можеш да удариш пред теб и да си я взел рано. Иначе почваш да играеш вече топката докато пада. Разбираш ли? По низходяща и ставаш по-пасивен. Ти искаш агресивно, искаш да удариш силно, обаче чакаш да паднем, даш време на противника да се върне. Внимавай да имаш винаги разстояние 2-3 крачки, не повече. Отгоре искам леко да я врътнеш. Така. Влизай. Браво. Браво. Много добре.